Ако бъде въведено разширяването на синята зона в Шумен, шофьорите ще плащат за паркиране в района на улица Цар Иван Александър, както и над военното училище. От общината предвиждат живеещите там да могат да паркират на преференциални цени, което обаче не се приема радушно от всички. Еба, аз живея тук на две крачки. Какво ще се случи? Ще ходим паркиране по облаците горе. Според администрацията, с разширяването на синята зона ще се въведе ред в паркирането в централната част на града. Повечето хора нямат възможността да си плащат и виждате, настъпват страшни, как да кажа, ситуации до нахалство и саморазправи и какво ли още не, нали? Малките улички стават още по-малки, за жена ми с дъщеря ми примерно става още по-трудно да излязат на разходка. И масово за всички хора, нали? То неприятно си с паркирането има навсякъде, така че... Дали са синия зона се решават обаче тези неприятности? Не, не. Неприятно си се решава с построяване на паркинги. Както могат да построят такива големи молове с няколко етажни паркинги, така първо трябва да се мисли за точно този въпрос, за паркирането. Защото всяко семейство разполага с по една-две коли и колите са безброй, а местата за паркиране са николко на фона на броя на колите. Предложението за разширяване на синята зона трябва да бъде внесено за разглеждане в Общинския съвет в Шумен на сесията през декември.